оня ден една жена ми написа, че иска да се включи в богинята майка, но още не е наясно какво правим точно в богинята майка. И мисля, че може би на теб е това въпрос в главата. Какво е този вътрешен кръг на богините майки? Какво правим там? И тя видя нашите постове, как да общуваме с децата, какво е стреса децата и всички тези теми. И каза, че имам интерес да науча как да се общувам с моето дете. Истината е, в богинята майка не правим точно това, защото ако искаш да имаш по-добро общуване с твоята среда, трябва да започваш вътре в себе си. И това правя в богинята майка. Гледаме какво е нужно една жена да е в нейната сила, да знаеш как да влияеш на твоите емоции, как да направиш рутина и дисциплина в твоя живот, за да можеш да даваш този пример за твоите деца. Ако искаш да възпитаваш твоите деца по най-хубавия начин, с много любов, с много присъствие, тогава е важно да знаеш в първата стъпка как ти да се грижиш за твоето тяло, за твоето здраве, за твоето щастие, как да си пример за твоето дете, защото не работи по този начин, че ти казваш на детето как трябва то да е, но ти да показваш какъв човек си ти, за да може да вземе пример от теб. Не от твоите думи, от теб. Как ти да се справиш с ситуации, които са малко по-сложни, как ти да се справиш с твоите страхове, как ти се справиш, когато си в гняв, в някакъв стрес. Това е най-важното. И това прави в богинята майка. И ако това ти привлича и казваш, да, това ми е наясно, даже може би още нямаш деца, но знаеш колко е важно да имаш контрол върху твоите емоции, да знаеш какво искат да ми казват, дали изобщо са твоите емоции, защото много често не са твоите емоции, които работят вътре в теб. И защо е така? Това прави в богинята майка. Ако искаш да живееш в силно тяло, да си здрава, това насочва внимание в богинята майка. И зависи каква е твоята тема в момента, аз ще се свързвам с тебе, ще се поговорим, за да знам как мога да ти дам най-добра посока къде да започваш, защото богинята майка не е просто така да влезеш и да научиш още и още нещо за себе си. Богинята майка е пространство, където действаме по нашите нужди, като жени, да можем да живеем в хармонично единство, в себе си и в нашето семейство. И това значи, че имаме по-хубава връзка с нашите мъжа, имаме по-хубави връзки с нашите деца, защото знаем коя сме ние и всичко друго следва след това. Защото, това казах вече, но ще го повтарям, защото е много важно. Ако искаш да имаш по-добра връзка с твоята среда, всичко започва вътре в теб. Ако в момента виждаш, че имаш там предизвикателство, най-вероятно ти не даваш този пример, който очакваш от другите да получаваш и заради това нещата не тръгват по твоя начин. Значи, ако сега знаеш малко по-добре за какво става въпрос и искаш да се включиш, влез в nicole.bg, направи твоето запитване, аз ще се свързвам с тебе по Viber от началото да намерим час и ден, къде да се чуем и тогава ще ти разказвам повече информации как можеш да се включиш. Ако има още въпроси, пиши долу в коментарите.